Едно ли е правото и подлежи ли то на деконструкция? Има ли място за морала в правото? Днес заедно с Стоян Ставро и с Дарин Тенев говорим за един по-литературен прочит за говорене на правото. Приятно гледане! Това е само защото едноизмерното мислене, стремежа се да полага идентичности, директно превръща легалното в любимо дете на рациото, при което нелегалното се обесценява чисто и просто като копеле. Кое е това? Не става ясно от цитата, който казва, но аз ще продължа с още по-безумен така контекст, в който, нали, не искаш да... Смисъл, в тази аналогия, само да сме наясно, ти си легалното и аз съм рациото и ти си това копеле. И мисля, какво чакайте, случва? Ти не знам какво се... Това е едноизмерното. Нали, превръща легалното в любимото дете на рациото. Нали, между другото, нали, рациото и закона, е който ние ще влезем в през рациото, нали, докато нелегалното се обяснява до чисто и просто копелем. Така, Анатол Франс, правите съдии. Първия съдия. Законът е стабилен. Втори съдия. Законът никога не е стабилен. Първи съдия. Идващ от Бог, той е неизменен. Втори съдия. Като естествен продукт на обществото, той зависи от променливите условия на живота в него. Първи съдия. Първите закони са ни разкрили от безконечната мъдрост. Най-добрите закони са тези, стоящи най-близо до този извор. Втори съдия. Не виждате ли, че всеки ден се куват нови закони и че дори конституцията и кодексите се различават според времето и мястото си? Първия съдия. Новите закони произлизат от древни. Те са нови клонки на все това дърво, подхранвано от един и същи сок. Та, нали, днеска може би в някаква степен разговора ще бъде именно между първия и втория съдия, но да видим как ще се разпределим ролите в крайна сметка. Да, аз, ако вие сте двамата съдии, аз мога да си хода. Не смисъл, ако... И трябва да съдим някой. Именно. Между това ми харесва, че днескашният ни разговор нещо е свързан с деконструкция и Стоян има деконструирана книга. Абсолютно. Което е полунасипна и сега като сте карти направо може да я смесиш. Да я кажем коя е тази книга. Детективския роман. Те са две части. Служителите на Зигфрид Кракауер. Но да. Това е положението. С това разполагам. Това е страхотна книга. Да, наистина. И превода на Стилян Ятов е прекрасен. Да. Добре, за да... Нали, смисъл, за хората, които все още разсъдъка им, нали, е техен си, съответно все още им принадлежи и искат все пак да проследят разговора ни в някакъв реален начин. Дай да, ако искате все пак наистина да си поставим какво аджебе точно ще говорим днес. Защото, нали, по начин, по който в началото почнахме в предварителния разговор също и както почнахме, може би не даваме много, много добра индикация какво се случва в този епизод. Ами да, мислим да се казва този епизод деконструкция и правораздаване. Затова и Дарин е при нас, за да ни разкаже така достатъчно за деконструкцията като метод, да речем, на четене, хай, много упростено казано, и да видим дали подобно четене е възможно на закона при правораздаването. Нали, има ли някаква антиномия, някакво гонене между тези две неща, деконструкцията и правораздаването? Как би изглеждало правораздаването като форма на деконструкция? Докъде ще доведе то? Или всъщност ние трябва да сме както детективите, нали, да четем точно легалното в рамките на еднозначното рациото и като дуекс рацио, как се казва, нали, някакси отгоре да идва и да решава всичко. Или всъщност в закона има място, в което, как да се каже, отговорът е в питането. Нали, може ли да съществува, за мен това е много важен въпрос, може ли едно съдебно решение да съществува като питане за правото? И доколко едно особено мнение вътре в едно решение, защото знаем, че може да има особено мнение, един от съдиите, примерно, ако са трима, доколко това особено мнение не се държи именно като копеле на рациото, като копеле на закона, нали, както го нарича детективския роман, нали, Кракауер. Ето това е нещо, което ме вълнува. Сега не знам дали достатъчно добре го експлицирах, но ми се струва по-добре да започнем наистина от това какво представлява деконструкцията, за да видим дали тя може да работи и как тя работи, ако работи в правораздаването, като един много специфичен процес на казване на правото, което, разбира се, разчита на някакво четене на правото преди това. Не, напълно съм съгласен. То, ние в интерес ни с тебе сме захождали частично тия теми. Нали? Съответно, по какъв начин нали, работи особено. Даже бяхме давали примери в един епизод по време на пандемията, ако не се лъжи. Покай епизода за конституциите, мисля, че беше. Ага, да, да. Да. Така че да, напълно съм съгласен. Нека да започваме първо от това. Какво представлява в крайна сметка това, за което си говорим? Каква е тая деконструкция?
заглавието Деконструкция и правораздаване беше избрано от Стоян и много ми хареса, но аз идвам тук с все по-голям трепет и все по-голяма боязън, защото все по-малко разбирам. За деконструкция мисля, че там нещата са по как да кажа, лесни, доколкото разбирането не е, да кажем, най-ценената категория. И за неразбирателството, и за неразбираемото се говори често. Но за правораздаването аз нямам никаква идея. И за това ще кажа и дума след малко. Но понеже искате да почнем с деконструкция, ще започна така. Представям си някакъв слушател, който или зрител, не знам, може би има и зрители, който не знае какво е деконструкция и така не е чувал думата, освен в някаква обща употреба, която да не му говори нищо. Деконструкцията е свързана с на първо място с името на един френски мислител от 20 век, Жак Дерида, който почина преди точно 20 години. Тази година става 20 години, както почина. 40 години от Фуко и 20 години от Дерида. Много, да, такава юбилейна тъжна година. Но Дерида започва да употребява думата 60-те години. И първоначално няма идея тя да се превърне в толкова ключова дума, колкото става, но така се случва и тя не само става важна в философията и хуманитаристиката, но става и модна дума, започва да се появява по страниците дори на списания за вътрешна архитектура, за мода, за, нали, 60-те години, край, началото на 70-те години. Или пък средата на 70-те години, когато става модна и в Съединените американски щати. Така е нещо като добър тон да седиш в кафене и да си четеш Дерида. В Ню Йорк, поне. Или в източните щати, защото в западните това става по-късно модно. Да, започва да се разпространява като някакъв тип зараза, която идва след феноменология, след едно така възкачване на марксистските мислители след Втората световна война, след структурализъм. И става дума за направления в хуманитаристиката, как се различава деконструкцията. Деконструкцията на Дерида, която минава от философията много бързо и в литературните изследвания, в литературознанието и в най-разнообразни области социология, антропология, история, след което в архитектура, в деконструкция и архитектура. Да. В правните изследвания, в теология и в други области. За какво става дума? Самия Деридан едно място казва, че има че той е давал 4 определения за деконструкция. Това не е вярно, той е давал повече, но аз ще ви кажа след малко едно от тези, може би две от тези определения, които изборява самия Деридан. Те са по-късни определения. Ще започна с едно по-ранно определение, т.е. то не е определение на Дерида, но определение, което се отнася към това, което той прави през 60-те и 70-те години, с, разбира се, голяма доза огробяване. И тогава определението на деконструкция би могло да звучи така. Деконструкция е поставяне под въпрос на очевидностите, на неразпитаните сигурности на една система с средствата на самата тази система. Да кажем, ако анализираш езикознанието на Сосюр, който работи с бинарни опозиции и предполага, че всичко от означаващите от знаците на езика до начина, по който мислим, се крепи на бинарни опозиции, т.е. опозиции с два члена, може да се използват тези инструменти и да се покаже как всъщност в бинарните опозиции винаги се предполага някаква йерархия. Ако имаш А и Б, А е така да се каже. Те не са просто противопоставени, а А е над първо. Б, да, то е първо и това, което е второ, то е вторично, то е по-ниско и така нататък, може ли като копия и оригинал, или като първично и вторично и така нататък да ги мислим как работят. И тогава деконструкцията би била първо да се преобърне
иерархията и после се отмести системата, така че въобще да не остане опозиция. Да се види друг тип отношение между тези две тези два елемента, тези две части, които се мисли, че съставляват опозицията. И Едел, да, е правил това с устната и писмената реч, с начинът, по който си мислят женско, мъжко, присъствие и отсъствие и най-разнообразни други неща. Това позволява много хора да свежат деконструкцията просто до това. Намираш опозиция, обръщаш черновете, но ако само ги обърнеш, например, ако е мъжко и женско и мъжкото е доминантно, и ги обърнеш и женското стане доминантно, това не би било достатъчно, защото ти запазваш системата, в която това работи. Трябва следващ, който да размести, да разбута системата. Mm-hmm. И това е доста, как да кажа, може да стане оперативно, доста използваемо, употребимо в най-различни типове изследвания, но и в различни типове практики. Това е и една от страните на рамката деконструкция на Деля, която много бързо бива подета от други изследователи и мислители. Но аз много ще настоя за мен много важния момент, че деконструкцията използва методите на системата, която изследва. Използва инструменти, които заема от това, което изследва. И това, което изследва, може да е някаква теория, някаква философска система, може да е някаква практика, може да е начин, по който работи, да кажем, архитектурата. Или може да е нещо в изкуството. Така че това поставя много по-остър начин въпроса за метода. И деконструкцията може да бъде методологизирана, но сама по себе си не е метод. И не може да бъде метод, защото тя винаги изхожда от към своя обект. И следователно няма така се каже, предвидими ходове на страна от най-обща стратегия, че ще покажеш как нещата се самоподриват. Те го правят по най-разнообразни начин според различната система. Кант го прави по един начин. Клод Леви-Строс, известният етнолог и антрополог, го прави по друг начин. И това води до съвсем лични ходове и в прочит на Дерида. Това е тази по-скучна страна на деконструкция. Сега ще ви дам две определения на самия Дерида, които са по-скоро към по-късните му от 75-та година насетне текстове, но те важат за цялото му творчество. И Дерида е доста консистентен и строг мислител. Той не е някой, който просто играе с думите. Там в играта с думите има концептуален залог. И така, първото от двете определения, което ще кажа, е, че деконструкцията е опит за невъзможното. И това е сега то как, какво означава това? Не е практична дефиниция. Да. Ще ви дам два примера с неща, с които Дерида се е занимавал. Едното е с прошката. Дерида има двугодишен семинар върху прошката. И в този семинар той тръгва от следното положение. Кога е нужна прошката? Кога може да има прошка? Прави разграничение между прошка и извинение. И казва, прошката е някак по-натоварена в нашите култури. Трябва да видим кои култури. Това са по-скоро културите на книгата, Аврамовите религии и техните наследници. Юдеизъм, християнство, ислям. И не е много сигурно дали в Древна Гърция са имали дума за прошка. Прави там някакво. Но това няма да извинявам с това. Значи, за да имаме прошка, какво е нужно? Ако е нещо, което е простимо, тогава то няма нужда да бъде излишно прощавано. Да кажем, дето счупило вазата, извинило се, нищо страшно не е станало. Тоест, това, което трябва да простим, е неизвинимо. Е непростимо. А, непростимо дори. Но ако е непростимо, то не може да бъде простено. Но само непростимо има смисъл да бъде простено. Първи пример за апория. Апория е неразрешимо противоречие.
неразрешима трудност, че кажето противоречието е много натоварено. Неразрешима трудност. И апория е важна дума за деконструкция. За деконструкцията на Дерида и изобщо. Втори пример. С дара. Кога имаме дар? Какво е нужно, за да имаме дар? Ако, например, аз отида в магазина и кажа на продавачката, подарявам ти лев и 90, подари ми този шоколад, това няма да е размяна. Няма да, да. Какво ще? Ще е обмен. Ще е размяна. Значи, ако... реципрочен алтруизъм по някакъв много буквален начин. Ако, например, ученик каже на съученика си, вземи ми записките си по този предмет, а пък аз ще дам на моите записки по другия, това отново няма да е... Да, защото имаме размяна, защото имаме кръг. Даваш, но и получаваш. Значи, да има дар, ти не бива да получаваш. Или по-точно не би трябвало да си сигурен, че ще получиш. Или няма да получиш равностойното. Да, но ако си мислиш, че ще получиш нещо, то може да е по-малко, но то вече няма смисъл. Да кажем, аз ще ти подаря тази химикалка, пък ти си помисли какво да ми подариш. Това не е капан. Това не е... Да, но то не е много... Това не е дар, да. Това е капан. Така, значи, първо условие да имаме дар е не бива да имаме размяна. Не бива да получаваш, не бива да ти се връща, не да реституираш под някаква форма. Сега, второто, което ще кажем е, че дарът не е в предмета. Ако аз имам две химикалки, които са еднакъв модел, еднакви химикалки, но едната ми е подарена от любимата ми жена, а другата съм си я купил, предметът може е еднакъв, но едната ми е специална, аз не я ползвам, държа си на различно място в несесера и така нататък. Тоест, дар има символна стойност, нали? За да има дар. И дарът, за това не е нужно да има предмет. Една усмивка може да е дар, един жест може да е дар. То обикновено си ми е жест към дара е нещо, което е с някаква тежест. Което придава символната стойност, точно така. Добре. До тук сте съгласни, че... Къде идва невъзможното? Да, да. Сега ще дойде. Но да. до тук следите, нали? Да, сега ще падне мандалът. Това е капан, как ти кажа. Всичко е един капан. Да. И сега... какво виждаме в практиката? Ако другият ти благодари за дара... Правото е важно. Ако другият благодари, той всъщност ти реституира символно. Ти ще кажеш, че той ти дава предмет. Така е. Но ние видяхме, че не предмет е важен. Всичко се развива на символно. И ти нещо ти кажеш, колко се чувствам сега. Подарих му и той се израдва и сега ми благодари. Цял живот ще ми благодари. Имаш перфектен дар. Да, но значи другият не бива да знае. Но ако аз знам, аз мога само си реституирам. Например, това е доста обсъждано. Този начин, по който правиш добри неща, да се чувстваш добре. Точно така. Да, но тогава ти си реституираш. Нали? Ако има размяна, дара се отменя. А размяна ще има дори другия да признае, че ти си му дал нещо, защото ти ще получи нещо символно. Или дори ти сам да знаеш. Добре, да, ако другия не знае, ти не знаеш, че има дар, няма дар. Ако има дар, има размяна и няма дар. А ако няма дар, няма дар. Това е... Има какво да кажа, това, но ще спра, нали, няма, после малко ще кажа. Да, юридическата интерпретация на дара. Това е, да, ще ми интересно чуя. Началната точка, т.е. дар е невъзможен. Началната точка на дългите занимания на Дерида. Както и прошката е невъзможна, в този смисъл. И прошката е невъзможна, да. Но невъзможното се случва. И тук е особеното. Деконструкцията е опит за невъзможното, което се случва. Например, ако биш кажем, това какво общо има с системите, които се самоподриват. Ами да, ти показваш точката на невъзможност, която едновременно прави системата възможна и я прави невъзможна. Обикновено се приема, че условията за възможност са само условия за възможност. Условия за възможност е един израз, който от Кант насетне. Ние май ще говорим днес за Кант. Аз стоян не заплаша. Но от Кант насетне доста се използва. Но ако условията за невъзможност и условията за възможност са едни и същи условия, ако невъзможното е нещо, което се случва,
тогава е на нас ни се налага да преосмислим някакви неща. А и... то не е ли свързано по-скоро с дефинициите на тези неща, които се описваме? Мисля, не може ли да се представяме, че Дара може да приобщи дефиниция, която в крайна сметка усъвместява и двете неща по същия начин с прошката. Нали, съответно да кажем, че пил сета. Прошката не е нещо, което е изцяло невъзможно, а примерно просто трябва да е много трудно и заради това се различава по този начин от извинението. То просто е много по-тегаво извинение, прошката. Нали, не да е нещо, което е... Тегавото извинение да. Е все пак... Идете ми, дали е въпрос на дефинициите? Дали може да се реши това нещо през предефиниране? Може да питаме да предефинираме, но и за прошката, и за Дара, наши дефиниции би трябвало да отговарят на културни практики, на някакви разбирания, които не сме измислили самите ние. Стоян, доста често му повдигам тази тема за дефинициите. Но, не, тя е хубава тема. Деконструкцията ще гони и там. Където и да избягаш, каквото и да направиш, там ще намери цяката пак. Да, но... Тоест, това отместване ще го използва. Е, като губещите инфекции. Така, значи, първото определение от Дерида, което ви цитирах, да. Е, че деконструкцията е опит за невъзможност. Откриваме апорията, но апорията не означава, че това не се случва. Невъзможното се случва. И ние трябва да видим какво означава това. И тук учени има някакъв философски залог. Въпреки, че самата деконструкция, ако може да кажем самата деконструкция, очевидно няма да може да казваме такива неща, не е философия, тъй като е и деконструкция на философия. Това означава, че тя си няма собствено поле. Mm-hmm. Така, второто определение, което на Дерида, което ще кажа, и което е трето в тази поредица, но първото си беше мое, е следното. Деконструкцията е повече от едно. Повече от един език, един от начин да го кажем. Дерида и така го казва. Деконструкцията е повече от един език. На френски има игра с израза плюс да, което може да е според това дали се прочете или не S на плюса, плю да или плюс да, може да означава повече един или така да го преведем, никакъв език повече, или по-малко от един език, как да го преведа. Но идеята е, че с деконструкцията би трябвало да стане по-осезаемо, как нещо външно на системата работи отвътре на системата и системата не позволява строги идентичности без тази другост, която ги прави и възможни и невъзможни. И от тук самата система винаги ще е отворена. Деконструкцията показва, че ако я мислим през теория на системите, че всяка система е отворена система, не може да има затворени системи. И тяхната отвореност разкрива множественост. Винаги имаме множественост. Винаги имаме другото, различието, множествеността. И деконструкцията, така да се каже, би трябвало да го показва. Сега, ако вземем тези определения, деконструкцията като повече от един език и деконструкцията като опит за невъзможното, не е нужно някой да го прави. И Дерида от един момент насетне ще настоява. Деконструкцията се случва. Въпреки, че ние можем стратегически да работим в някаква посока и да позволяваме това повече се забелязва, но тя си се случва. Това означава, че не можем да си представим в тази нишка на размисли един автономен субект, който решава сега ще деконструирам. Да, той може да да има някаква операция, да има някаква стратегия, да се стреми към нещо и да покаже как една система се самоподрива. Но тя системата, да кажем, ако четете един текст и покажеш как текстът си противоречи, как текстът казва едно, но казвайки го прави друго, това мой прочит ли или вече е в текста? Ами то вече е в текста. Тоест това по какъв начин ми прави мен автономен субект? Тя се случва. По-скоро аз съм въвлечен като нещо друго, което... Не си приложил инструмент или подход, да. А по-скоро си установил, че това работи по този начин. Си засмучен от него. Да. И в края на това начало изказване ще кажа още само едно
кратко нещо, и то е, че деконструкцията е била методологизирана и в литературознанието, но и в областта на правните изследвания. Тя се мисли предимно като, като метод. Uh-huh. Очевидно, не взимайки предвид сериозно възраженията на Дерида и неговите последователи, за това, че не е метод. Аз, впрочем, напоследък написах някои текст за това, защото конструкцията не е метод. Но, как се радва. Защото тръгнахме, че е метод. Направо ги съсипах. Не. Един от текстовете беше за западно списание. Ми казаха, но тук сега хубаво казваш, че не е метод. Това всички го знаем. Кой казва, че е метод? Ага. И аз започнах да цитирам хора, които говорят за деконструктивизъм. Тук имаш изъм, ако само ако това може да бъде методологизирано. И да изборявам примери на врагове на деконструкцията, които казват, това е метод, той е лош, той ни разваля. Както срещу Сократ на времето, деконструкцията е нещо много лошо. Има хора обаче, които защитават деконструкцията и въпреки това казват, но става дума основно за електрическа техника. Да. Не е повече от това, но по този начин може да бъде полезна на различни области, включително и правото. Да. Но риторическата употреба на деконструкцията реално е само на повърхността. Това са балончетата отгоре на практика. Тоест, да, ти се опитваш да следеш надолу. Дали си ти обаче това е, който успява да обори метода на деконструкцията като такъв? Но аз ще започна не само два паралела и може би един коментар за дарението. Защото е любопитно да се наистина как изглежда дарението. Чува, дарение ли върши? Дарение. Дарение. В правото дара е станало дарение. Поне на български говорим. Има такава разлика. Дара е едно, дарение е друго. Юридическото специфично понятие е дарение. Ако искате пък започна от там, после ще се върнем. Добре, хайде от дарението. Сега, аз също съм занимавал много с този договор. Той се смята за безвъзмезден договор. Само че изисква съгласие. Все пак договор е. Когато аз дарявам на някой друг, и двамата трябва да сме съгласни. Ти даряваш, аз съм на дарение. Да. Ти си дарение. Така, дарение, което може и да не е надарен, и именно заради това да получава дара, та дарение трябва да се съгласи. Тоест не мога да натрапя дар. Дарението е винаги договор, не е двустранна правна сделка, изисква съгласието и на двете страни. Защо? Защото от него реално проистичат и на двете страни определени последици и така. Аз ги наричам задължения, макар че едните са вълт несъщински. Първо, то, който дарява, по принцип не може да обещае, че ще дари нещо, то е нищожно, трябва да го даде. Тоест има един реален елемент, може да е формален с договор, но да речем, най-де да се ограничим в това, че аз трябва да дам фактически нещо, не да обещая. Ако просто обещая, това не е дар. Тоест аз трябва да го направя това нещо. А другия трябва да го приеме, но когато го приеме, и в българския закон има един такъв текст, ако ми се наложи по някаква причина, имам нужда от пари, трябва да ми даде издръжка. Ще колко интересно. Това е само ако ми се наложи в бъдеще, но до края на живота ми. Затова казвам, че неговата благодарност, защото това, което се очаква от него, е той да ти е благодарен. И тази благодарност, чувство на благодарност, което стои отсреща, може да се материализира и да се превърне в нещо изцяло имуществено като престация. Тоест, той трябва да ми даде издръжка и затова има практика, в какъв обем, кога, при какви обстоятелства и прочее. Тоест, дарение може да се окаже в една ситуация, в която трябва да вкарва пари в той, който му е дарил имота, които могат да надхвърлят това, което му е дарено. И в този смисъл той договор може да кажа алеаторен. Тоест аз не знам като дарен дали няма в един момент да се окаже, че трябва да дам повече като издръжка на този човек, който се нуждае от нея в един далечен момент, отколкото той ми е дал към момента на извършване на дарението. И затова в практиката се ограничава, че аз трябва да дам само до това. Кръщо е много опростено, защото целият разговор е много, много технически, включително и дълъг, но аз трябва да дам това, което ми е дарено. Тоест аз имам някакъв кредит, да се каже, на дарение, което мога да го върна обратно. Тоест, виждаме, че дарението в юридически контекст функционира изцяло като размяна. В някаква степен, макар и структурирана по специфичен начин. Но тук няма такова нещо, аз давам, пък нищо няма да получа от другия. Някакси едностранно, с някакво чувство за превъзходство, което даже в някаква степен храни и мен и прочее. Договорът за дарение в правото е такава степен рутинизиран, че е свален от този пиедестал на дара. И затова, между другото, е важна тази разлика между дар и дарение. В правото дар няма. Има дарение. И дарението е договор, което ние, който ние включваме на базата на взаимно съгласие, очакваме различни неща един от друг. И те са разписани в закона, практиката ги уточнява. Разбира се, динамично ги уточнява. Така че в този смисъл нямаме нужда от деконструкция в някаква степен, защото тя е регулирана до такава степен, че
това понятие за невъзможното, което казва, сега ще се върна към тези две дефиниции, които според мен са много любопитни, нали, да видим как се държат в правото. Нали, няма такова нещо, няма такава невъзможност на дара, няма, защото просто такова нещо, такова същество няма. Mm-hmm. Нали. Но то е друго нещо, с друга дефиниция, нали смисъл. Да, няма някой, който може да даде нещо, просто е така. Че може би и заради тази невъзможност е било предефинирано и сложено на друга дума, нали смисъл. Аз първо бих питал Любо, който искаше да кажа нещо за дара. Дали сега ще поиска да кажа тогава? Вече не. Го екстирпира от главата ми успешно. А другото е, че кой е онзи дар, който се нуждае от правна регулация? Това е също интересен въпрос. Т.е. защо е нужна правна регулация по отношение на нещо като даряване? И да кажем, ако си представим, че жеста, усмивката, погледа могат да бъдат дар, погледа на подкрепа в труден момент, това е дар, в някакъв смисъл. Казвам в някакъв смисъл, защото да, това за материалните дарове. Да, да. Но що е дар тогава? Ами, да. Еми, защото най-вероятно това се формализира по някакъв начин. Нали, смисъл, защото по някакво време имаш спорове. Ти си дал примерно на него къщата, нали, в която той живее, нали, което към този момент не си го представя, че му подаряваш, нали, а си представяш, че му отдаваш. Обаче никъде не е формализирано. И заради това, това е един от начините, по които се формализира. Ема всичко става дар в някаква степен. Детето, което съм ти дал, дар ли? Ако на мене си ми дал дете, аз сигурно с... Да, си му дете. Всичко стана ясно. Деконструирахме връзката. Но... Не съм сигурен, че започна. Да. Аз бих ти го върнал. Но, но има една такава несигурност. Говоренето за дара се вижда в някои области, но е една от водещите е културната антропология, етнология, културна антропология. Има един много известен на текст на Марсел Мос, в който той казва, че дарът не функционира като студената икономика, т.е. това е срещу начина, по който работи пазара в модерното общество. И той казва, не, там има нещо различно. Наистина не знаеш кога ще се върне, дали ще се върне. Но има три етапа. Имаме дар, получаване на дар и контрадар. Или връщане на дара. Така че получаването на дара е нещо различно от самия дар. От самия дар, да. И това си е отделна стъпка. Mm-hmm. Ето в правото това не е нещо. Или приемане на дар. Дарението не е различно от приемането на дарението. Mm-hmm. Дарението е предлагането и приемането. И Дерида в своята работа върху дара тръгва от Марсел Мос и начина по който го критикува Леви-Строс. Леви-Строс в един известен предговор към този текст на Марсел Мос, впрочем, те са преведени на български. Mm-hmm. От критика и хуманизъм има както текста на Марсел Мос, така и предговора на Леви-Строс, преведен от Антонета Колева. И Леви-Строс казва, че Марсел Мос някакси романтично вярва, че тук имаме нещо различно от размяна, но всъщност има размяна. Бурдьо, Пьер Бурдьо, известният френски социолог, възразява и казва, Леви-Строс гледа като теоретик, ама на хората, които са въвлечени в практиката, това не им е очевидно. Тоест, те, когато подаряват, те си мислят, че подаряват. И това, че всъщност имаме размяна, така се каже, невидимо за тях. Защо? Например, заради отстоянието във времето. И ако това е така, той казва всъщност актьорите, така се каже, се самозалъгват. Но това е част от тяхната практика и то е важно. Тази завеса, която спускат пред размяната, да не видят, че има размяна, отстоянието във времето и така нататък, помага на определени неща. И той, Пьер Бурдьо, свързва това включително с начина, по който функционира изкуството. И казва, ето в изкуството се вижда хората, които рисуват картини, казват, аз не го правя за пари. И после, когато получат много пари, казват, това няма нищо общо с моето изкуство, но между времено е била повлечена цяла една система от критици, галерии, нали, къде ще се изложи, кой колекционер ще го купи и така нататък. Да, така че имаме едно лицемерие на дарообмена. Но имаме дума дарообмен на български също, както и на другите езици, които, примерно на английски е gift exchange и така нататък, която ни позволява да мислим точно как, въпреки че уж трябва да е дар, трябва да е нещо, което
Да, а всъщност го връщаме във форма на обмен. Да. Да. И да, хваща без Бордио, защото Бордио пише по същото време като Дерида, но Дерида хваща тези антрополози и социолози и показва как дарът е невъзможен, но за него това е начална точка. И оттам насетне ще разгръща своите размишления. Според мен е много просто, че няма такъв атомизиран дар, защото и правото е, така го е хванало съвсем очевидно, или по-скоро някакси го е признал, защото ние не можем да съществуваме някакси разделени. Тези неща, които наричаме някаква част от тях дар, всъщност се случва някакъв обмен на взаимодействие. Значи, няма как аз да извършва дар, ако не си взаимодействам вече с другия. Нали, смисъл, това са правните отношения, в рамките на които закона зарежда някакво съдържание, включително под формата на договори. Така че аз няма как да зареда един дар, под каквато и да е било форма на съществуване, ако той не е обмен в взаимодействие, конфигурирано като правно отношение. Което отменя дара. Да, което прави дара невъзможно. Невъзможно, точно така. Но такъв дар няма. Правото, ето затова деконструкцията не му някакси понася, защото то просто изключва, изплюва го. Нали, такъв дар няма просто. Нали, той не може да съществува. Къде е този дар? Добре, има дарение. Ще дам един пример. Да. Аз съм много бос в правото. Да, да, да. Затова говорим, нали така. Но, 3-6 минути. Но си казах, ние за право не говорим. Ти не говориш за право. Да. Аз говоря за деконструкция. По стечение на обстоятелствата знам за един случай. Милс срещу Лайман, 1825 година, Масачузетс. Стечение на обстоятелствата. Добре. Ситуация си ситуация. Да, той е много известен просто случай. Просто работи тук. Много известен случай. За какво става дума? Лайман е някакъв човек, който има син. На 25 годишна възраст синът му тръгва да пътува, след което се разболява и Милс, защото не си отмах, ти сигурно го знаеш, това също е много известен. Милс взима и се грижи за сина му. Милс не познава семейство Лайман, той им е никакъв. Но просто вижда този човек, прибира го като добър самарянин и се грижи за него. Съжаление, пише едно писмо. Преди да пише писмото, грижи се за сина, но сина се разболява още по-тежко и почива. И Милс пише на Лайман, скъпи господин Лайман, пише ви със скръбна вест. Много съжалявам, но сина ви беше болен, аз се грижих за него, почина. И Лайман му отговаря и казва: много ви благодаря за грижите, пишете ми какви разходи сте имали и аз обещавам, че ги покрия. И тук става интересното, разбира се, защото става правен казва, защото Лайман не плаща. И Милс се обръща към съда и казва, той каза, че ми плати, ето го черно на бяло ми писал писното и не ми плати. И на първа инстанция казват, че Лайман няма нужда да плаща и на втора инстанция в Масачузетс, там някакъв върховен съд, има един парк, или как се казва този съдия, и той потвърждава това. Тога Милс е ужасен човек, но е нямал предварителна договорка, когато Милс, Лайман е ужасен човек, Милс е бил страхотен човек, Милс се е грижил, но когато той е поел тези грижи, е нямало предварителна уговорка, той трябва да плати и затова това не може да се, това обещание, което дава Лайман, не може да се мисли като изискващо той да плати за грижи, която е положил предварително. И сега, аз защо да разказвам, ти ще ни кажеш как ти го видиш този случай, но, но на мен това, което ми е интересно е, че Милс първоначално прави нещо без никаква задна мисъл. Никакво обещание. Болен млад мъж, да. Каза си, ужас, дай да помогне на човека. После се появява възможността да му покрият разходите. Ако се грижи няколко месеца, това не е малко сигурно. И другия казва, всъщност другия го предлага, Лайман го предлага. Да, всичкото отгоре, викаш. Лайман го и след като не плаща. Да. И съдията казва, ми не ми е симпатичен Лайман, обаче това не е основание да не отсъдя в негова полза. Дори когато е поел ангажимент, той в последствие.
Той е, поел, той е казано, това не е било свързано с грижите по-рано. И да. Сега, затова не трябва да ги стигаме американците. Не трябва да ги стигаме, защото в България, да речем, един прочит на този казус би изглеждал, според мен, възможно е по доста различен начин. Защото кога, това се рече неоснователно обогатяване. Когато един човек е увеличил имуществото си, но имуществото, забележи, за сметка на друг, дори и да няма някаква пряка връзка между тях, това е общия състав на неоснователното обогатяване, той дължи, нали, да върне баланса. Нали, да върне нещата в първоначално състояние, в което да изчисти, нали, така, водата, дето се казва, да няма вълни вече. Нали, и това се случва чрез едни кондикции. Нали, т.е. в случая не само с различни искове, които предявяват помежду, за да върнат обратно, нали, равенството. Нали, нищо не се е случило. Само че, нали, това е състав неоснователно обогатяване общия, не конкретните кондикции, той се изключва от едно нещо. Ако ти си изпълнил свой нравствен дълг, забележи, всичко, което си направил, потъва. Тоест, излиза от правото. Нещо, че аз съм тук, значи, вкарал отрени пари. Да, той, точно така. Той, изпълнил, да, той си в България. Да. Но, да, въпросът е точно, обаче минава през това понятие специфично. Изпълнен нравствен дълг. Примерно, ако един дядо е гледал внука си, той е мог после да претендира от собствения си син, който не го е гледал, за това, че го е гледал, нали, 10 години, а сега дайте ми тук сияйни пари, защото аз ти гледах сина. Не, точно обратно се случва, аз нямам. Нали, защо трябва да гледам внуците на баща си? Нали, на обратното като претенция в момента, но. Внуците на баща си. Ще трябва да гледам собствени си деца. Да, точно така. Точно така. Има така, защо трябва да ги гледам? Нали, те са, но не, това, okay. Това е шега. Всъщност обратното е нещо, което е поставило юридически казуси. И, нали, наистина дядовците и бабите не могат да кажат, абе аз ти гледах гледах си внука твоя син, аз сега ми върни, нали, всички тези разходи, защото е изпълнил свой нравствен дълг. Бабата и дядото, нали, имат такъв нравствен дълг. Сега въпросът е, нали, без да влизаме в камп. Нали, аз бях заплашен, ама няма да има време, най-вероятно, като гледам времето. Няма да влизаме до нравствения закон, нали, какъв е и що е. Тук много по-оперативно е понятието за нравствен дълг. Макар че, нали, право трябва да го изрови във всеки конкретен казус. И намери ли го, това означава, че, нали, даденото е имало основание. И юридически е имало основание. Т.е. разместването на благата не е неоснователно. И тогава наистина ти не можеш да, как да кажа, да влезеш някаква претенция към други, да кажеш, ето аз изпълних един свой нравствен дълг, обаче той беше твой юридически дълг, а сега ми върни парите. И даже може да искам и някакво обезщетение, чисто неимуществено, ако съм страдал, нали. Тук имам само един малко страничен въпрос, който, нали, най-вероятно не е свързан толкова с темата ни, но т.е. да разбирам, че по-скоро има и някаква форма на иерархия на различните форми на правораздаване. Сега, прямо то нравствен дълг и в рамките на това решение, което е било там в Щатите, нали, то говори се за този тип отношения, нали, и съответно то е толкова странно, защото просто не е нарушен някакъв конкретен закон, нали, не е влязло по някакъв надлежен ред, не е било обследвано. Но може да представим най-вероятно някакви допълнителни реквизити, които биха променили това обстоятелство, теоретично. Мисля, може да си представим, че не само той е поискал там с едно писмо и така нататък, примерно допълнително, кажем, издадена е фактура за някаква конкретна неща, нали, той прямо го е приел, предал и така нататък. Да, ама там аргумента, аз не съм запознат много добре случая, но аргумент също е много близък до това. Само сам го наричат Good Samaritan, добрия самарянин, да, това е нравствен дълг. Идете ми в тая иерархия на тия неща, дали може да си представим, че ако имаше малко повече, нали, тежест в рамките на някаква друга законодателна част, нали, тогава ще бъде по друг начин отсъдено. В смисъл, просто толкова е по-натоварено с реквизиция. Да, нещо повече сега, ако примерно някой види, примерно умиращ човек и го вкара в бърза помощ, нали, не е добрия самарянин, т.е. тя ще си иска после разходите от лицата, които, да речем, дължат грижа за този човек, като стой да гледа. Нали, откъде на къде бърза помощ, начин на Пирогов може да го прави, а пък един човек, който е видял, нали, от съжаление, го е прибрал при себе си, е поел ангажимент, така да се каже, на общността, която иначе трябва да положи тая грижа, няма да има право да се възмезди, защото, видите ли, е изпълнил някакъв нравствен. Още повече, че след това те са договаряли върху този нравствен дълг. Защото това, което се случва след това, нали, той казва, аз ще ги плата, и другия се съгласява, ето това ми плати, не би произвело действие, само ако приемем, че това договаряне за обезвъзмездяване на един изпълнен нравствен дълг противоречи на добрите нрави, т.е. накърнява ги, и в този смисъл това е основание за недействителност, нищожност на тая оговорка, нали, между тях. Което вече става
твърде много нрави в правото. Нали, реално правото започва да колкоче, нали, някакси от неща, които са различни от него. Да. Нали, това е нещо, което искам да питам след малко. Много важен въпрос за това. Колко нравственост, колко морал има в правото. Защото правото може би стъпва върху морал, което не е сигурно. Да. Но все пак, ето виждам, малко повече нрави. И става страшно. Айде, не сте за тук. Да. Затова много юристи казват, че правото трябва да бъде като кораб, който пътува в морето от нрави, морала, но е така добре затворено, че водата не го залива. Вътре. Да, сух е кораба. Тоест, нали, въпреки, че има своята основа в някакви нравствени принципи. Нали, между другото, много кантиански подход. Нали, все пак то става автономно като поле нали, по Бордьо. Нали, и в някаква степен нали, оттам нататък разчита на себе си, за да отговори на въпросите, които му поставят нали, хората в съдебна зала. И това не е винаги вярно обаче. Защото се оказва, ето както случая, че ако изпълниш нравствен дълг, нямаш право на и за неоснователно обогатяване. А ако се договаряш по начин, който накърнява добрите нрави, след това не мога да разчиташ на закона, че ще ти помогне да изпълниш задълженията, които другия е поел към теб по този договор. Ако използваме тази аналогия с кораба, мен ми изглежда, че по-голямата част от кораба е правото. Нали? Смисъл, там има плътна, движи се напред, нали, палуба. Кораба че ли е право? Да, но представям си някак, като следеш долу в трюма, където има нали, някакви лопички. Има някакви локви, има някакви неща. Са пробойни. Там никой не слиза, защото там е гадно, нали, там държат примерно протокалите против скорбут, нали, цялото това нещо. Не. И съответно, там са нравите. Там са глосаторите, да ти запечатват. Нали. И никой не иска там да ходи, защото нали, там е нравствена част. Може би деконструктивистите ходят там с едни фенери. А вижте, може би е това. Аз впрочем, този пример го научих от един дебат. Деконструкцията става доста важна за правещите в Щатите и в Великобритания. 70-те години, това минава през 70-те, те имат по това време едни групи, които, да кажем, се нарича Critical Legal Studies, критически изследвания на правото. Много голяма група покрай хора като Дънкан Кенеди, Роберто Ангър и някакви други, които спасат тежки професори от Харвард, от други места и казват, я се замислим сега малко повече върху това, доколко правото е толкова пък не е сегнато от интересите на, на съдията, на заместите, когато се правят законите, нали? Както по отношение на правозаването, така и по отношение на създаването на законите. Нали? Започват да правят анализи и се натъкват на инструменти, т.е. наистина нещо по-скоро методологическо, което идва от литературознанието, което е свързано с история на интерпретацията и с деконструкция. И започва да настояват част от тези хора. Там има и нали, не само от Critical Legal Studies, има най-разнообразни интересни прависти. Много от тях започват да отбелязват как има момент, който неизбежно изискват интерпретация по нестандартен начин на така да базови нива. Може би ще се върнем към този въпрос след малко. Но той е свързан и с това, което Стоян попита. Настоява, че всъщност искат или не искат, много хора, които занимават с право и съдии, в крайна сметка защитават лични интереси. Дори когато това става под по-прикрита форма. Дънкан Кенди, има много известен текст от 83-та година, в която говори за правното образование и как то възпроизвежда дискриминационни модели, основани на раса, пол, непочлен на малцинствени групи, което не позволява всъщност тези малцинствени групи да влизат в правото. За тях някаква такава позиция е свързана с това как се използва деконструкцията. И 85-та година един правист, той е така много симпатичен, казва се Кени Хегланд, пише една статия Goodbye to Deconstruction и дава примера с Милс срещу Вайман, за да покаже как съдията срещу собствения си интерес, той казва, на съдията не му е бил симпатичен Вайман. И въпреки това, срещу собствения интерес, той защитава спогнуса.
Да, с погнуса, но казва, това е. Това е, това е закона. Това е закона. А това може да се дефинира изобщо, че има интерес в този случай. В смисъл, то не е... В случая той казва, ето, очевидно той няма никакъв интерес като свидетел. Ако... Морално отрича това, което. Да, се... да, но правно го потвърждава. Го потвърждава. И затова той казва, айде, чао, деконструкцията. Ето, това е сухия кораб. Това е сухия кораб. Нали, аз мога да искам да се гмурна във водата, обаче си да горе като капитан върта рула. Нали, тоест, нали, точно това е автономността на правото, което се опитва да се самонабере на себе си. Нали, да, обаче, разбира се, Кени Хегланд е критикуван. И, шокиращо. Аз не бих повярвал. На първо място от хора, които са много близки на деконструкцията, някои ги виждат като деконструктивисти, като да кажем, има един Стенли Фиш. Той е литературен критик. Един много важен литературен критик, който се занимава с ролята на читателя, която трябва да бъде вземете предвид, когато интерпретираме произведения. И после той е професор и по право и се занимава и с изследвания на правото. И той, грубо казано, твърди, че няма как да се избегне момента на интерпретация. Абсолютно. Че ние си мислим, че текстът си стои просто там, но никога не е просто там. Но нямаме и, както нямаме автономен текст, така нямаме и автономен субект. Субектът винаги е потопен в някакви практики. И практиките са онова, което той казва, добре, той съдия, той, нали, е имал определен живот, определено образование, което му е показал как да се държи, което му е показал как да интерпретира. Тоест, това, че той не морално е възмутен, но правно казва, че това е така. Това е така, че Вайма няма нужда да плати. Това не означава, че той не интерпретира. Напротив, той интерпретира по начина, по който е бил научен в рамките на някаква практика. И ние сме въвлечени в едни интерпретативни общности, които служат като авторитет. Но които показват, че няма как да се мине без интерпретация. И че интерпретациите ние се правим, че ги няма, че само текстовете са си там, понятията са си там, докато всъщност всичко е подвижно и е борба на сили между интерпретативни общности в рамките на различни практики. И това естествено бива разпознато като свързано с деконструкцията, доколкото клати устоите и нямаш никаква сигурност. При Стенли Фиш такава сигурност се оказва практиката. Впрочем, аз съм с така колебания, дали не трябва да се постави под въпрос понятието за практика, защото пък то да е последната сигурност. При него изглежда сякаш от практиката не може да дойде изменение. Напротив. Да. Това се случва. Да, очевидно, че се случва. Тоест, сигурността е итеративният процес, според него, ако те разбирам правилно. Смисъл това, че практиката е нещо, което, нали, постоянно се реитерира и съответно оттам идва разнообразие. И в реитерацията имаме изменения, които често пъти се незабележими за самия човек. Какво е различието, освен повторение? Както се казва, друг ето пак не е. Това, не е едно. Това, впрочем, да. Е. Покрай сухото гори и мокрото, внимание. Да. Но, той по-скоро би казал, да, в повторението неизбежно се произвеждат различия. Точно така работи практиката. Но това означава, че практиката не може да ти е последния гарант. Трябва да ти е едно различие, което обягва както на правото, така и на понятия като истина, като същност, като всички неща, които някакви идентичност ни закрепят. И затова, разбира се, деконструкцията изглежда като нещо опасно и на една от тези групи от първисти, които се забавляват. Те работят много сериозно, естествено. Някои много сериозно. Забавляват се с деконструкцията специално. На страна от тях много хора са силно притеснени, нали, как така. Ами, според мен, деконструкцията и юристи могат да се забавляват само в университета. В съдебната зала това би било за сметка на хората, нали, които очакват, нали, закона да грейне като слънце. Тоест, нали, очакването наистина на правораздаването е да е ясно, както беше тук първия съдия. Законът е стабилен. Нали, какво казва, нали, Дерида, че законът е повече от едно. Еми, значи, това, което казва първия съдия, не случайно е първи тук, а не е втори. Нали, защото е първия съдия казва, законът е един.
Няма как деконструкцията да каже, нали, след това втория съдия, законът винаги не е стабилен. И това е точно е този разговор, между другото, според мен, който пак създава една бинарност тук между двама съдии, но всъщност той е баш съдия, така да се каже, който олицетворява, нали, претенциите на правото за това, че ще реши проблема. Той ще даде решение, няма да задава въпроси. Защото никой не отива в съдебна зала, трябва да си кажем, това е правен реализъм, наистина, да кажем, че реално практиката се движи и няма гарант, но всъщност ние отивайки в съд да търсим отговор, нали? Не е питането е отговора. Нали? Смисъл, ако ми каже някой такова нещо, каже, тук трябва да има сериозна съдебна реформа. Той виновен е. Това е много добър въпрос. Да. Не. Според мен, това не отменя решението, но ти го каза по-рано. Да. Може ли се вземе решение, което да постави под въпрос съществуващи интерпретации? Може. И това ще е практическата конструкция на определени модели на как да кажа, правораздаване. Но това се случва много рядко. Това е събитие в правото. Правото е финално, но предпоследно. Да, но какво означава това, че е събитие? Това е много хубаво, че го казваш. Ако си представим, че нещата са много сигурни, отиването в правната зала може да отиване при робот. И те са толкова сигурни, че той няма нужда от човек, робот ти казва. Ако има нужда от решение, това впрочем е теза на Дерида, решението трябва да включва някакъв елемент, който е непредвидим, неизчислим. Но ако имаш такъв неизчислим момент, тогава наистина е важно да се вземе решение. Решение има смисъл да се вземе само тогава, когато не е съвсем сигурно как стоят нещата. Когато, да кажем, как ще приложиш право, защото иначе е машина. Точно така. Да. Точно така. Ама ти прескачаш към вече хубавия образ на деконструкцията. Все още ми се струва, че има нужда да се обясни защо правото има съпротиви изобщо юристи към деконструкцията, каквото и да кажем, че е те. Ами, защото не знаят много. Ами не само, защото в 80%, защото статистически деконструкцията, нали, така да се каже, липсва в правото. И това е добре, както каза Стенли Фиш, нали, какво казваш? Нали, няма свобода на словото и това е добре. Нали, смисъл, няма деконструкция в правото и това е добре, може би. Аз мисля, че ти трябва да станеш по-деконструктивист и да караш по-активно. Добре, ще вкарам. Ще е по-добре. Но да. Ти си прав. Къде? И според мен, това е един от важните въпроси. Академичните изследвания на правото... Там има място. Там има необходимост да се преосмисля критически и правораздаването, и нормативната система, начинът по който работят, по който работи езика, начинът по който обикновено се приемат за самоочевидни неща, които не са самоочевидни. Впрочем, тия в собствена си практика, когато преди години още беше започнал да се занимаваш с най-странни случаи, от това кой има кой може да бъде субект на право, може и да бъде... Сраснали близнаци, на които имате едно общо тяло и така. И животни, и изкуствен интелект, и така нататък. Вируси. Река. Да. Това за мен вече е някаква така практическа деконструкция на самоочевидности. В момента, в който започнеш да поставяш самоочевидностите, но използваш инструментариума, защото ти работиш отвътре на правото, искам да кажа, че за мен в тези си изследвания ти си деконструктивист. Абсолютно. Ама аз искам да кажи, Лео. Тук само пак искам да ни върна на тази аналогия с кораба. Да. Според мен това, което и двамата казвате, буквално е интегрируемо в тази аналогия. В смисъл, кораба си плава, той съответно... Да го опиша как аз си го представям. Нали? Мисъл, там имаш в крайна сметка някаква оперативна работа. Грубо казано, работата на кораба е да плава, той да има тая плавателност, да не потъне, точно така. Може да се случват някакви екстремни ситуации, където просто нещо се случва. Там удря нещо и така нататък. Трябва да се попълни някаква дупка, където са евентуално тия прецеденти и така нататък. Но ние за да направим кораба така, че да е по-плавателен и съответно да променим някакви фундаментални неща, то трябва да отиде на място за това нещо, което, нали, е на земята, нали, където да се остави, където не е нужно да е плавателен тогава и съответно да се вият всички промени, които са необходими, тъй, защото да се върне обратно и да е по-добър. И то горе от това, което ти казваш, нали, смисъл, където имаш вече някаква академичен интерес в това нещо или съответно нещо, което трябва да промени там, правораздаването, за да е по-добро това нещо, но не в движение.
Ами, да, аз това съм. Аз много бързо мога скоча на деконструкцията отгоре и да, mm-hmm. да яхна вълната. Това ми е хубаво, това ми е в кръвта. Обаче в момента, да, в момента се сдържам. Сдържам се, да. Защото ви сега, това, което каза ти, нали, че всъщност деконструкцията подрива отвътре. Нали, тоест, тя не е някакъв хак, а тя е откриване на бък. Тоест, дебъгването на правото в някаква степен е университетска задача и аз я приемам с драго сърце. Тоест, ако аз трябва да работя върху правото, аз ще работя именно като дебъгър. Тоест, ще отида и отвътре, нали, в системата, ще открия местата, откъдето тече водата и ще си мога да я пия като от извор. Така ще ми е кеф. Нали, това е факт. И едновременно с това обаче аз осъзнавам, нали, какъв, защото то, лично това нещо съм го изпитвал лично, разбира се, нали, каква съпротива създава едно такова, нали, събитийно мислене за правото. Тоест, ако ти се опитваш, нали, да откриеш бъга, там където всички виждат нещо, което супер работи, в един момент нещо, ти си самия бък. Нали, трябва да убием вестоносеца в някаква степен, деконструкцията. Точно такива, нали, както и самия Дерида е възприем от много хора, нали, на такова, това е наистина на повърхностно ниво, като някакво човече, което идва и се дразни с мен. Почва ми върти изреченията, почва 20 страница да пише на едно изречение, това го видяхме в един друг разговор с Дерида. Какво се дразни той с мен? Какъв му е проблема? Няма ли си... Има, вършваме работа. Каже, тук, телевизора да гледа нещо. Нали? Има 20 канала, 50, 100 канала. Това е едно заяждане, което ако се гледа на дребно, нали, вместо да е продуктивно, става контраинтуитивно в смисъла, който носи в себе си. Тоест, то води до изхвърляне на деконструиста. Той, който изпълнява някаква така деконструираща роля, нали, в правото. Така че правото има много сериозна имунна система, която му позволява, нали, да удържи, нали, броя на деконструктивистите по-малък. Нали, това е много важно нещо, което прави правото. И според мен това е важно за правото. Нали, т.е. трябва да поддържа, нали, по-малък брой такива хора в себе си, защото на ниво съдебна зала, нали, хората не отиват там за събития. Едно време, това ще, ако тръгнем да говорим за права литература в един друг разговор по друг момент, ще видим, че хората са отивали на съдебна зала наистина да видят събития. Това е една драма, едно чудо, не случайно това се е превърнало в едни от най-големите образцови произведения на античността, па и не само. Нали? Още има и много такива романи, включително детективски, но това е друг въпрос. Там няма никакво събитие в детективския роман, как Кракауър го нарича. Но хората сега не отиват в съдебната зала, за да гледат драми. Нали? Някакви събития, нещо, което извънредно да се случи и, нали, да текне вода, па да мислим върху това и т.н. Освен Джони Деп срещу Амбър Хърт, но това е събитие по друг начин. Да, това е, нали, това не е събитие, в никакъв случай даже. Напротив, не е правно събитие. Конструкция, не е деконструкция. Да, окей. Но в този смисъл ние там очакваме, много по-малко очакваме от правото. Как да кажа? Това е малкото право. Но то е 98% правото. Това е малкото право. Нали, има едно наистина право, което може да издържи, то е по-литературно и може да издържи една деконструкция, даже да и се радва. Нали, аз много обичам това право. Те 2%, не знам дали са и повече, са моите 2% от правото, със сигурност. Но не мога да ги натрапя на съдебната зала. Това категорично смятам, много съм се чудил. Нали? Абе, защо няма то повече особени мнения, нали, всъщност в съда? Но има някои съдеща, които не позволяват особени мнения, т.е. не позволяват копелет на рациото. Аз? На легалното. Да. Да. Аз ще се опитам тактично и несигурно да не се съглася. Без да бия много. Сега, аз не знаех точно какво е правораздаване. И сега, как да ми... То ние не сме го и казали. Не сме го казали и след малко може би ще помоля. Да. И аз сега, да. Имаш, раздаваш си. Точно. Раздаване на право. Да. Прав си. И се оказа, че има един професор, Жив пакет. Косталев, който сигурно ти е преподавал, той е починал. Не ми е преподавал, но е много известен за България. Да. Починал. Който е писал по въпроса и който казва, правораздаването, не, това е дейността, която се върши в съда, но кога се върши дейността? Как да дадем определение, което да не е кръгово? Uh-huh. И предлага да мислим правораздаването като нещо, което се определя спрямо правонарушение. Но това е прочето. Сега, за мен по-скоро интересно е как той посочва колко разнообразни
насоки имаме на правораздаване, защото имаме, нали, в административния съд, в наказателното право имаме правораздаване, имаме в наследственото право и така нататък. Имаме правораздаване на много места. Само трябва да го разграничиш от правоприлагането, но добре, давай да видим. Трябва много да внимаваме с това да не смесим правораздаване с правоприлагане. Добре? Добре, разкажи ни за тази разлика. Каква е разликата? Ами, да, значи, когато правото е очевидно в някаква степен и не е свързано с някакъв спор, то може просто да се приложи. Нали, тогава тълкуване, така да се каже, е една доста невзрачна дейност по прочитане, което, нали, очевидно това е така мекото право, нали, в което нямаме никаква литературност, никакъв проблем с деконструкция и прочее. Нали. Просто прилагаме закона. Той е тук и го прилагам. Все едно прилагам сила. Процес, да, прилагам сила, чаша се премества и толкова. Това е правоприлагане. Правораздаването е вече когато, нали, по някакъв повод това прилагане не се е осъществило или поне се е осъществило в някакво противоречие. Правото не е едно. Нали? Това се оказва много често. Нали? Затова наистина, кака, живота работи през правото с деконструкция. Нали? Прекъсно оказва, че... Да. Но сега стигаме до моето възражение. Да, добре. Много ти благодаря за това пояснение. Възражението ми е следното. И то някакси аз пък не знаеш за тази разлика и тя много ме вдъхновява сега. Ако не се прилага просто, значи има нужда някой човек там да направи нещо. Значи не е очевидно. Ако не е очевидно, ти може да казваш, че не се отиши за да гледат събитие, но то не е очевидно. И е възможно, ако системата е направена така, че ти си предразположен по начин, който е незабележим за самия теб, например, да привилегироваш определени групи от хора, да привилегироваш определен тип поведение и така нататък, то може да е свързано с наследствени спорове, с спорове за собственост, с някакви престъпления. Каквото и да е. И ти мислиш, и има решение. Значи, какво излиза от това, което ви казах за деля, то е очевидно. Решение може да има само там, като има нерешимост. И затова решението е важно. Това решението по необходимост е събитие. Да, ти като съдия може да не искаш да си признаеш. Може да има малки чудеса, които не искаш да видиш. Но ако ти можеш там практически да виждаш проблеми, да помагаш да се раздаде справедливост, въпреки, как да кажа, типичните начини на прочит на закона, тогава това не е ли хубаво? Само един коментар. В такъв случай ние приравняваме ли правораздаване на справедливост? Аз не. Защото не ти... Аз казах, справедливост, че ти бижи справедливост, но не е да се въздаде справедливост. Ох, майко. Ще кажа след малко нещо само за това. Само курс лекциите. Да. Да, но... Да. Ами чакай само да ти кажа нещо. Всъщност тук думичката според мен е неприложимост, а не нерешимост. Тоест, когато правото е неприложимо, директно, така да се каже, трябва да бъде решено. Тоест, решението не идва заради нерешимостта, а заради неприложимостта на правото. Тоест има две степени. В крайна сметка на качествено отношение към правото. Има текст, който е очевиден и така да се каже, никой не го оспорва. Даже може да го оспори и след прилагането. Да. Тоест може да се проблематизира правото, разбира се, но той влиза в съда, който трябва да го нормализира. Тоест, нали, това е патология. Спора не е живота на правото, а така да се каже, правото на живота да влезе в съдебна зала и да компрометира, нали, живота на правото. И от тази гледна точка ние трябва да го ограничим. Правото има за цел в съдебната зала да стане самото себе си, а не да се самопроблематизира допълнително. Тоест там не трябва да има събития. Там трябва да има само налагане. Тоест само прилагане. Нали? Разбира се, това трябва да е... Ти каза, правото да остане самото себе си. Ама аз не съм много сигурен какво казва, защото... И то не е сигурно. Докато няма сила на присъдено нещо. Ако не е сигурно, тогава не сме от цялото. Това е, така се каже, деконструкция в действие. Ами може да е деконструкция в действие. И тя въвлича много хора, вероятно неща, които не са хора. Няма да говоря за това, но да. И там несъмнено имаш постоянна събитийност. Ти както го описваш, там няма нищо друго, освен събитийност. Правото постоянно става себе си. В такъв случай по-скоро. То, значи, правото не знае какво е. Не, и то даже повтаря себе си. Би трябвало да има тавтологичност в съдебния процес. Нали, тоест, това, което Кракауер... Добре, айде да се... Аз, много ми е лесно да влезе в твоята позиция, но ми трябва да играя някакси контра аргументите, но Кракауер нарича това, което случва в съда, процес без свят. Нали, не просто в съда, това е по-скоро при детективската история, нали, при детективския роман, как
как изследва хората, които нали, всъщност са обект на, на разгадаване. Нали, това е процес без свят. Реално, правото в формализма си нали, би могло да изглежда и по този начин в една съдебна зала. Нали, наистина, претенцията е, че тук няма някакви особености, които всеки някакви драми, тук какво искал да каже нали, този човек, какво направил. Това може да се изследва, но в крайна сметка трябва да наложим закона като щампа. То просто един печат. Бам! Върху съдебното решение. Това наистина има сила на присъдено нещо. Тоест, от тук нататък спор не е възможен. Или този, този спор, ако се води, е нетърпим юридически. Тоест, приключихме с разговора. Нали, това е процес без свят. Само, че Кракауър казва нещо много важно, което съм напълно съгласен. В този смисъл много трудно опонирам на Дарин, защото нали, много ми си иска веднага да влезе в неговите обувки. Той казва, обувки. Че правилни обувки, nice. Всяка работа говоря, да, глупости. Но виж какво казва той, че правилният ред е проблематичният ред. Така грубо казвам. Аз съм си го подчертал 200 пъти тук, наистина, защото за мен нали, точно това, което е душата на, на правото, е неговата проблематичност. И в смисъл, той е някакси свинливо и не иска да си признае подобно нещо. Нещо повече застава, нали, гордо нали, изправил се пред живота, който го деконструира непрекъснато и казва, аз съм едно. И нали, всъщност изпада в точно тази невъзможност, за която говори Дерида. Защото то не е възможно да е едно. Няма как правото да е едно. Нали, то, иначе, как се изправи срещу толкова много големи различни неща, нали, да е едно. Еми няма как да е едно. Няма как една правна норма да, да е тавтологична и редундантна. Еми, тя винаги се, така се каже, произнася наново. И затова има нужда от съдебни решения. Иначе защо наистина има правораздаване, ако правото е едно, а няма само правоприлагане? Аз съм напълно съгласен. Да, еми виж, че много нещо конструктивистки. Нека, неща. Нека само да, да, ама, да тествам нещо. Ма се исках да не го говоря, да има опонент. Да, само да тествам нещо в тази посока, защото пък аз да. Правя някаква. Айде, да. Разграничаване. Сега, да мога. Не бих казал, че мога, нали, но може и да, да. Аз не го мисля правилно. В смисъл, това, което разликата между първо прилагане и първо раздаване, според мен е по-скоро въпрос на сложност. Смисъл, в едното, смисъл, в момента, в който го, си го представиш като процес в формалния смисъл на процес. Нали, то имаш някакви стъпки, които следват една след друга, имаш съответно различни разклонявания на потенциалните следствия нали, от дадените действия и така нататък. В единия случай е обследваемо и съответно лесно да се проследи от точка А до точка Б, нали, до логичния му финал. В другия случай просто имаш много голяма сложност, която следва от различните неща, които са ангажирали. И защото живеем в някакъв доста нали, физически хаотичен свят и съответно може да имаш много такива случаи, където е сложно да можеш да го формализираш. Мисъл, това, давам го като контекст през това, че ако някой от вас се опитал да оптимизира някакъв процес, дали в фирма или в каквото иде, нали, то по някое време, като почнеш да го разписваш, то е много просто. Нали? Ма дори много простите неща, да. По някое време са ни такива чаршафи с нещата. И съответно, това, което е моя коментар е, че може би самото първо прилагане просто е толкова сложен процес, че не е обследваем. И заради това е необходим някой да вземе някакво решение, защото той дори да описувам, никой няма го опише, така че за да се стигне до някакво такова функционално решение. Ма ти кажеш, ако описуваме, понякога нещата не могат да бъдат изчислени. Има сблъсък на воли, има ситуация, която не е ясна и се твърдят противоположни неща. Някой взима решение, нещото може да бъде описано да стане автоматично. И аз мисля, че това е от най-интересните страни на правото, за която говори Стоян, че има нещо, което няма как да е ясно поначало. Дори да ти изглежда, че прави същото, което си правил преди в едно тавтологично взимане на решение в сходна ситуация, тук има един куп моменти, в които ти се намесваш като интерпретатор, в които виждаш някакви неща, но участваш заедно с най-разнообразни други сили. Например, за да видиш два случая като, да кажем, еднакви, ти си този, който ще направи аналогия. Ще кажа, това е като онова. Ама тя аналогията трябва да бъде забелязана най-малко. Да, и може много по-мръсна тая аналогия. Ама виж сега, това е публична, най-голямата публична тайна на правото. Че правото не е едно. И тя се изражда. Защо Кант примерно се опитва все пак и няма да влизаме наистина в Цеко Торбов и други кантианци, за все пак да го удържат това нещо в едно.
Защото оттам тръгва, нали, релативизма, тръгва риториката, нали, която от древна Гърция още не е противопоставена на истина. Т.е. правото казва, няма истина. Майната ви на истината. И какво е, за какво не е и право? Дайте философи да влезе в 7-те зали и да приказва. Риториката казва, че няма истина. Да, той, да, няма. Аз показах. Правото казва, че няма истина. Ами, да, правото, което е риторически похват, просто няма истина. В правото няма истина, след като правото не е едно. Нали, оттам нататък се срутва изцяло регулатора, наречен право. Той се пръща в... Нали, това е подривната дейност на деконструкция. Той се пръща в философия. Окей, може да е някакво. Или в риторика. Най-добрият случай е философия. Макар че философията все пак зависи каква философия е това, защото и тя има някаква претенция за истината. Нали, смисъл, и тя вярва. Някаква част от философията или от философите, айде, защото философията такова нещо няма. Нали, наистина. Но някаква част от философията също вярва в истина. Така че има някакво удържане. Трябва да имаме една фикция. Ако щеш да е фикция това, т.е. нещо, което не отговаря наистина, това е разказа за правото, той фингира, нали, тази. Това е едно на правото. Нали, това е разказа, който е легитимния разказ. Легалния и легитимен разказ, все пак иначе това няма смисъл от това право. Ако това право разказва на няколко гласа себе си, нали, това означава точно това, което, нали, ние се борим за правораздаването. За един, едно, нали, какво беше? За, какво беше? За и ловецам, и рибасам, за едни кокошки, нали, какво си, пък за другото, за хотелите, няма проблем. Тоест, че няколко са аршините, правото е... Еми, ето, това е... Човек, 11-20 е явно вече. Това е правото на различни гласове. Искам да кажа, че ако правото различ. Нещо да държи по еднакъв начин, или поне, нали, това е липса на възпитание от правото, най-малкото. И то няма как да си позволи... Няма как да си позволи да бъде деконструирано. Нещата станаха штури обаче. Не, аз ще кажа обаче нещо за риториката. Първо има лични видове риторика. Естествено, имаме риторика при Платон, която разграничава и казва, стига до истина, имаме риториката на Аристотел. Която, да. При който също трябва да има някакъв тип пистис, доказателство, нали? Който просто не работи на принципа на силогизма. Но риториката пък толкова ли е опасна? Защото това, което трябва да се запитаме, е какво би движило риториката в един и друг момент. Ако то не е нещо, което е, да кажем, личен интерес. И това е въпрос в някакъв смисъл за основанията на правото. Тези основания, нали, преди малко ние казахме, че може би са морални, може да не са морални. Има теории, да, които казват. Аз не знам много, но има един Хърбърт Харт, или как се казва, The Concept of Law от 61-а година, който казва, правото не стъпва на морал. То е друг принцип и това е доста популярно. И някакъв хора го защитава. Да, позитивизма, да. И, значи, може да не стъпва на морал, но морал би ни дал, така да се каже, хоризонт. Когато правиш нещо, за да стигнеш добро или... другото е... Това е нещо, което преди малко и двамата реагирах, и не ми се иска да се върнем, е въпрос за справедливостта. Защото ние на български имаме това удобство, право и справедливост да имат еднакъв корен, който освен това, в принцип, значи истина. Това е много хубаво. Но справедливостта сякаш не е непосредствено в правото. Дали да има една теза, че справедливостта движи правото, но правото не може да е изцяло справедливо никога. Така ще остава като нещо, което... Като хоризонт. Ами това е не като хоризонт, защото хоризонт е нещо, което... Не може да стигне все пак. Не, хоризонта е нещо, което, което е, така да се каже, достъпно. Справедливостта е по-скоро в нея има нещо непредвидимо. И така ние можем да си представим как, да кажем, правата на река са нещо непредвидимо. За правото от края на 19 век. Но някакво търсене на справедливост. Това са някакви конкретни хоризонти на справедливост. Ами не, то не е било. Нещо се е появило и променило хоризонта. Нещо се е така... Ами това е, аз би го нарекнал, Кракавър го наричат, нали? Макар и в друг контекст, напрегнатост. Значи има едно спрежение, едно спрягане. Тоест, ако глагола, нали, има спрежение, айде, макар че това е безумна аналогия, не знам докъде ще стигна. Не, по-скоро трябва да я преустановя, докато имам възможност. Но справедливостта е някакво спрягане на правото, реално. Нали, то напряга, така да се каже, закона, за да може, нали, той да изпълнява някакви функции. Чакай, не е ли правото спрягане на справедливостта?
Ами зависи кое е. Ако текста е правото, правото все пак е, тогава трябва да спрегнем правото, за да покажем, нали, казвайки го, да кажем нещо. Разбрах какво казваш. Mm-hmm. Тоест, защото аз първо си го мислех по-скоро от този, който създава законите, той е движен от справедливост и в този смисъл той... той спряга справедливостта за поди закони, а ти казваш, не, но все пак не това скоро за първо раздаване. Да, защото това за първо раздаване. Юрисдикцио. Юрисдикцио, аз казвам правото, трябва да го спрегна, за да има някакъв смисъл изречението, което казвам. И това спрягане, сега то е много сложно, и тук пак ще влезем в много най-различни теории. Какво е справедливостта? В крайна сметка, Цеко Торгов каза, това е равенство, но да не влизам, нали, през Кант, нали, през Нелсон, Фрис и прочие, 1000 автори тук могат да влезат, нали, много дълго да стане, но да, но за мен това е нещо, което проблематизира правото, а именно неговото спрежение. Това дава свят на процеса, това дава душа на закона, това дава справедливост на правото. Нали, това спрягане. И това спрягане е точно за това, няма точна граматика на това спрягане. И то ни позволява. Става едно поле, в което ние можем да обогатяваме спрежение, нали, смисъл на правото. И това е най-продуктивната част, нали, на правото, но тя е най-опасната. Защото тя не може да бъде просто дадена в ръцете на всеки. Какво прави сега тук? Ами аз спрегнах правото, днес го направих по-справедливо. Тоест, всеки съдия, представи си, има 200 съдии, примерно в Софийски районен съдия. Софийски районен съд. Те 200 съдии не могат всеки ден, пишейки по 5, айде по 3 съдебни решения на ден, да спрягат, нали, правото като справедливост. Защото това не е възможно. Ама се случва сигурно. Сигурно, те го спрягат наистина. Но то малко е като по-скоро, това ми звучи повече като някаква магия. Нали, по-скоро, нали... Това е декуста. Всичките, нали, всичките магиосници и съдии, ма не всички съдии са магиосници. Нали, съответно, някой може да правят магии. Да, така. Това е някакси нечестно. Аз пък вярвам, че всички съдии... Колко съдии познаваш? Двама. Значи, и са магиосници. Много да. Непълна индукция. Вижте, това е добро желание. Нали? Не, но то какво е движено? Също от такава идея за справедливост. Не, вижте, това е голямо натоварване на съдите най-малкото. Разбираш ли? В смисъл, не е защото аз нямам вяра в съдите, напротив. Нали? Всъщност, това е алиби. Когато кажеш, че законът е един, съдята може да е спокоен да спи днес. Ако обаче той трябва да направи 10 събития, рамките на 3 часа. Особено в криминално право и така нататък. Те са брутални неща. Ти ако не си дистанциран от това нещо, сигурно ще изяде. Това е едно да се самозаблуждаваш постоянно. Защото ти постоянно всъщност взимаш решения и постоянно преценяваш в ситуация, която не е самоочевидна. Не, понякога е самоочевидна. Аз ли мога да ви разкажа? Аз нямам много опит с съда. Вижда се. Наистина, много. Но поне ще каза първо раздаване. Ти си точно като Сократ. Аз нищо не разбирам. Ма я чакай да задам два въпроса. Ма наистина, нищо. И ти като ми каза първо раздаване, и аз чета Живко Стали, викам, бре, я виж къде неща. Добре, че не е уличен. Звънят ми от... Това кое е полицейско управление? Звънят ти? От... Трето РПУ, примерно. До Централна гара. Ми го знам кое. Да, сещам се. Някое РПУ. Да, където беше преди автогарата. Аз казах, на второ ли е? Да. Там има на общите. Да, Дринтене. Двама възрастни японски граждани. Има една случка тук на автогарата. И ще разкажа без имена и с малка промяна, за да така. И отивам и се оказва двама възрастни японски граждани, средна възраст 80, но той е около 83, а тя е около 76. Да, средна възраст. Да. И пътуват из Европа, минават през България, пътували си, сега вече от ще пътуват от София до или до Сърбия, не си помня на къде отиваха. Качват се на такси, те са били в апартамент някъде около НДК с едни раници и отиват до автогарата. Шофьорът не знае английски. Те трябва да си изкарат раниците и тогава да платят, но той нещо явно решава, че няма да му платят. И преди да излезе бабата
Той затваря вратата. Дядът успява да отвори вратата и изважда бабата. Но шофьор затваря вратата и избягва с двете им раници. И аз имам да превеждам. И превеждах в полицията. Те, разбира се, веднага го хващат. Смисля, той е от известна фирма, има камери на автогарата и той взе от двете раници на бабата и дядо. Като залог. Ами, не, то не е залог, той е избягал. И имаше една неловка сцена, в която те варят нещата от раници, за да опишат всичко в полицията. Няма да се спасирам. И после ми звънят от съда да превеждам на делото. Авантюрист. А на делото. Да, вече като, да. И те трябва да дават показания отделно, защото така да не са се наговорили нещо. И сега, за мен това беше може би доста очевиден пример, кога би могло да е както ти го каза, правоприлагане. Тя, да, добре, аз... Но не съм сигурен. Да кажа нещо. А защото си казвам, ако е било правоприлагане, защо се точи година и половина? Да. И защо? Не. Те ми звъннаха и казаха, уговорили сме, нали сега вече вземе решение, казаха японци, че се включат по Zoom. Не се включиха по Zoom, те вече не било в света, аз мисля, след година и половина. Не, те раниците ги получиха. А. Те веднага, човека да, смисъл, веднага го намериха, да. Взеха раниците, описаха всичко вътре. Да. И гащи, чорапи, всичко. И на бабата и дядото. И значи, аз мисля, добре, ако е било правоприлагане, защо година и половина, какво толкова? Ами виж сега, аз точно ще кажа, че всъщност, аре сега през деконструкцията отново. Всъщност няма разлика между правоприлагане и правораздаване. Да, знаех си. Еми няма разлика. Също това е, как да кажа, ход. Това е риторически ход на правото, за да запази самоуважението си като автономно поле на правораздаване. Нали? Смисъл, очевидно става въпрос за, нали, просто една поредна различна дума. Нали? Но ето виж, сега пак, тук трябва да има, как да кажа, трябва да има един монархичен юрист срещу мене и да ми казва, че това не е вярно, защото това не е добър разговор между нас. Ние сме на едно и също мнение и просто няма кой да не... А има хора, които ще защитават до гроб, така да се каже, едното на правото. Разбираш, и някакси той ни липсва в този разговор и затова не искам да говоря, нали, от името на себе си, искам някакси да говоря от името на този образцов юрист, който смята, че правото е едно. Защото това е образец. Това е образец. Нали, това е, как да кажа... Не, но този образец, а ти малко... в нашия хубав разговор, ти си го фингираш. Фингирам го. Измисляш си го. Това е фикция. Съгласен съм. Но ги има много тези фикции. Между Монтен казва, правната истина стъпва върху правни фикции. Еми, това е. Това е. А те стъпват върху адвокати фикции, нали, юристи фикции. Защото и те и трябва да изпълнят тази сероризма. Това е един театър, в който правото трябва да ти покаже една система, която е логически подредена, тя винаги се държи по един и същ начин. Значи правото трябва да е предвидимост. Другото име на предвидимост е ред. Значи правото е ред. Няма как реда да е събитие винаги. Той трябва да е нещо, на което аз мога да разчитам. Реда в този смисъл е фон. Той е спокойствие, не събитие. Нали, то е нещо, през което минавам, за да мога аз да създавам някакви събития отвъд реда, ненормативни. Нали, литературни, мога се чета, нали, Дерида на ЖП гарата, само ако някой не стреля по мене. Нали, не създава събитие за това, дали това всъщност е убийство или всъщност той просто се чеше. Виж, нали, това не означава, че няма да има събитие вътре в залата. Живота така или иначе има много събития. Впрочем, ти сякаш честното неделя не е събитие, го представи... Кое? Четвъртото неделя е събитие. Да, точно така. Това е събитие, което обаче е възможно благодарение на някакъв ред. Тоест, някаква част от събитието трябва да се нормализира. Това не е вярно. Защо събитие е възможно благодарение на ред? И, добре, ако ти си в ивицата Газа, те обстрелва, т.е. имаш някаква специфична представа за събитие. Може би събития са от различни степени, нали, смисъл, най-вероятно, нали, я дойде тук... Аз мисля, че събитието постоянно изменя реда, но не отменя представата за ред. И освен това, ако ти си движен от справедливост, тогава не е лошо да си признаеш, че редът бавно, внимателно, с много дебати, но понякога е въпрос на решение, се променя. Това е окей. Да, но докато се променя, 98% от случаите се повтаря.
Тоест, разбира се, всяка една секунда той ред трябва да се прилага, нали? Той се променя, но иска някакво натрупване, за да има едно такова прескачане. Ама в итерацията имаме разлики. Нали? Да, да, но тази итерация, нали, тя се удържа от правото. Значи ангажимент на правото е да повтаря итерацията, а не да създава събитие. Така да се каже, събитията са политически. Не, ти защото си представяш, че итерацията с разлика не е събитие. Как? Тя е събитие. То може да не е, да не е примерно цирково представление, но... Може да е малко събитие. Макар, че в съдебна зала има и доста големи циркове. Да, да, но ако не искаме да са събития в съдебната зала, като циркови представления, това означава, че няма да са събития, които малко по малко да променят хората, които са въвлечени, включително съдията, включително хората, които участват в целия процес, и това да води към по-голяма справедливост. И ако нещо се променя постоянно, защо да не го наричаме събитие? То е нематериално, но се променя. Тогава пак става като дара. Виж, правото трябва да отсече граница. То не може да... Не може да си позволи всичко да е дар и всичко да е събитие. Разбираш, има, между другото, има юридически събития. Има, както на дара има дарение, такъв термин, който е юридически специфичен, така и на събитието има юридическо събитие. Това, което е извън волята на правните субект. Настъпва някакви правни последици от него, без те да са, така да се каже, предначертани, преднамерени от някакъв правен субект. А това е понятие за събитие в правото. Да, да, абсолютно. Така че там си има други събития. Тоест, там нещата трябва да бъдат в някаква степен черно-бяли. Черно-бели. Не? Това е както он е. Не може да е един съдия да кажа на всеки, че е прав. Нали, вие сте прави, вие сте прави, ай, довиждане, нали, всички сме прави. Нали? Или пък да е шоп съдия, нали? И ти не си прав, и ти не си прав, и ти не си прав. Нали, това е малко прилича на Дерида понякога. Аз не така го... Съвсем не. Съвсем не. Като Дерида е един. Няма значение, но така ли иначе, как да кажа, има някакви обществени, някаква докса, някакво обществено очакване от правото, които то трябва да изпълни дори, нали, лицемерно. Пак казвам, аз не съм за това право. Не това право ми е интересно, не това е правото, което аз бих изучавал, бих, нали, дебъгвал и прочее. Но не мога да не му призная, че този фасон е важен. Да, но то, ти като казваш, нали, то трябва да изпълнява, не трябва да е предвидимо и така нататък. И то е. Да. И то е. 98% от случаите. Ако ти вършиш нещо успешно в 98% от случаите, съответно, в другите 2% има някаква промяна, нали, съответно не е по начин, по който ти си очаква и така нататък, това се счита за небивал успех. Да. Така че според мен тия неща са съвместими. Нали, ти във всеки един процес, дори да е супер формален и така нататък, ти ще имаш или някаква грешка, или ще има някакъв change management, нали, където съответно трябва да се направят някакви промени и така нататък. Така че тия неща не ми изглежда, че са противоречащи. Абсолютно. Между другото, това пак се върна Кракавер. Значи, той е проблематичен, но е правилен ред. Тоест, правото не е като клещене. Това е полицейска държава. Правовата държава, така как да кажа, не хваща всички събития и да ги омаловажава до просто плочки, които се раздават като право. Право раздаване. Напротив, едно съдебно решение точно за това трепти на няколко инстанции. Той може едно, втора инстанция, трета инстанция. Точно защото осъзнава собствената си проблематичност. Тоест правото е доста наясно с тази си, нали, проблематичност и затова дава възможност на различни прочити, нали, на различни съди. Тоест тая множественост на правото, която обаче в един момент трябва да стане едно, нали, да влезе със сила на присъдено нещо, е част от самата напрегнатост на правораздаването. Тоест, пак, това е нещо, което наистина Кракавер, нали, правилният ред е проблематичен. Нали, това е. Няма, ако един ред е правилен без да има проблем в себе си, това е тоталитарен такъв начин на, или подход на подреждане, който е изключително опасен. Той не е правов. И това не е ли в крайна сметка все пак свързано с тази сложност, пък, което споменахме? Защото, да, нали, в крайна сметка той ще си остави винаги проблемен, защото ние винаги работим с много сложни системи. Къде трябва да се вземе някакво решение с ограничена информация или не е перфектно и нямаш достъп до информация. Няма значение, но трябва да се вземе решение, защото живота продължава, да, и съответно трябва да сложим точка по някое време. Точно така. Има го това нещо, да? Аз искам да ви върна малко. Тоест, правото като е физиката малкото. Мисъл...
Физиката е по същия начин. Имаш приближение. Какво говориш ти, бе, по физика? Това е много силна позитивистична теза. Ако правото е като физиката, т.е. нали, фактите и нормите станат едно. Реално, ти като, като анализираш някакъв физически феномен, ти винаги имаш приближение, винаги имаш някаква неточност. Никой не борави с перфектна точност. Перфектна точност има само в математиката. Физиката и там след това инженерите и т.н. винаги боряват с нещо, което е леко счупено и трябва да са окей с това. Аз искам се върна към Дерида и въпроса за Реда и Дара. Защото както ви казах, той тази работа с Дара, че Дара е невъзможен, я казах в началото на заниманията си. Как се случва тази невъзможност? И решението му е много елегантно. И то показва защо се поддържа ред. И то е следното. При Дара, дори да има размяна, имаме това, ще имаме веднага го на пипот. Началото и аз не смях да го кажа бързо, за да не, така, да не провали разговора. Има несъразмерност, асиметрия някаква, така че има нещо в повече от това, което ще се завърти в кръга. Ако си го представим с тази метафорика на кръг, който трябва да се върти, нещо задвижва кръга. И това е Дара. Но Дара, той се, така се каже, самоанулира, задвижвайки кръга. Това не означава, че е нямал удар, макар че вече от към кръга той е станал невидим. Но задвижвайки кръга, който е кръг на обмен, който е кръг на такъв тип отношения, които могат да бъдат, впрочем, и правни. Или има някакъв остатък, който върти. Има остатък. И този остатък от към кръга ще изглежда фалшив. Изглежда като нещо, което не е истинско. В случая с това движение, Деля говори за ограничаване. Думата, като използва, е стрикция и също казва стриктура. Стриктурата е това ограничаване на една система, така че да има ред, да поддържа ред и да остава нещо външно, въпреки че това външно ще е задвижвало системата и ще продължи да го прави, но редът ще продължи да се крепи, защото въпреки че ще имаме излишък, ще имаме нещо, което ще се окаже, че не е било никакъв дар, защото, или ще се окаже, че не е било въобще възможно. Всъщност ще е променило вътре отношенията. Ако има стрикция, тогава ние бихме видели, така да се каже, как справедливостта влиза в системата на правото. Да, със същата функция. Да, и то поне на две нива. На ниво законодателство и на ниво правораздаване. Да. И затова, аз не мисля, че деконструкцията е страшна за реда. Напротив, аз също така сме. Напротив, тя би показвала как редът може да бъде удържан, но все пак има неща, които се оказват остатък, които се оказват неуместни за правото, които се оказват излишни, въпреки че са задвижили нещо. И продължават да задвижват. И продължават да задвижват. Така че кръгът да се върти. Така, че да... Точно заради това, нали, примерно, в този курс, който ти бях казвал, че нали, и ти също се занимаваш с право, литература и така нататък, за мен много важни форми на литературност в правото бяха особените мнения, за които споменах. Нали, т.е. точно този остатък, за който ти говориш. Те са пяната на правото, да ти казва. Нали, там се разпенва реда, нали, и се прибоя маргинализира. Прибоя. Да, и се маргинализира в един текст, който няма юридическо значение. Нали? Особеното мнение няма сила на пресъдено нещо. Но той има сила на динамично, на динамично съпротивление на оная сила, която се нарича пресъдено нещо. И нали, тя е реално този остатък, който задвижва процеса. Защото това особено мнение след 10 години може да се окаже, че ще преобърне, т.е. ще промени итерациите в основното мнение и всъщност ще стане преобладаващо. Или че ще допренесе за някаква друга промяна, която макар и да не се изчерпва с него, все пак е свързана с съществуването му. Т.е. това натрупване на литература в правото, което е форма на остатък, нали, реално задвижва самото право в неговото спрягане към справедливостта. Е, това не е ли в такъв случай по-скоро политически акт, особеното мнение? Практически. Да, но той ами, за... ами да. Виж, то, всъщност това е, ако те чувам правилно, това е специфичното на особеното мнение, че то е нечисто място. Копеле. То означава, че там няма да може толкова лесно да се разграничат политическото, от етическото, от правното. И,
И тъкмо в тяхната сплетеност те ще задвижват като нещо, което ще неизбежно ще бъде като остатък. Тоест, то може да е всичко в този смисъл. Ами, не да е всичко. То е висящо примерно, мнение. Може да е всичко, е много опасно от философска гледна точка. Примерно, може ли да е камък? Или може ли да е свръхнова? Да. Да. Може да е обаче много неща и те, вероятно, не всички могат да бъдат изброени, тъй като и в областта на етиката, и в областта на политиката, ние работим също с някаква динамика. Те нещата не си стоят еднакви. Да. Така, правилно ли? Да. Даже бих казал, но освен, че е нечисто място обаче, то е място, в което е възможно чистенето, нали, изчистването. Тоест, то има някакъв ангажимент към истината. Виж, това е един съдия да се изправи срещу останалите и да каже... Нали, някаква паресия има някаква, но тя е литературна паресия. Нали, това е много странна и наистина е необособена. Нали, казва на останалите свои колеги, ами това, което казвате, не е вярно. В смисъл, изправя се срещу закона в качеството си на негов свещеник и му плюе в лицето. Нали, а иначе закона се е конституирал през мнозинството на останалите двама съдии. Те казват, това е правото, ето сега го казахме, ти какво говориш? Чуваш ли се? И пишеш особено мнение. Нали, каква ти е работата? Нали, какво правиш в момента? Нали, защо го правиш? Ти си еретик. Това би трябвало да се накаже с обезглавяване на минимум. Особеното мнение. Да, примерно, ако трябва да е едно строго право. Нали, тоест, наистина, това е един вик отвътре на правото, което е деконструктивистики, със сигурност някаква степен, нали, който обаче има за цел, нали, да пречисти, нали, така да се каже, закона, именно през неговия остатък, създавайки една динамична сила към справедливостта. Защото той защо го прави това нещо? Защото не смята, че това, което е казало мнозинството, е справедливо, обикновено, нали, има патос, отколкото повече патос, колкото логос. Да. Нали, в особено мнение. Говоряки за нечистото, патосът е там също. Да. Тъй като правото не би трябвало да се ръководи от патос. Да, то е чист логос. Нещо повече. Не, рациото е... Не, да, но има и етос. Нали, това са трите неща. Но както и да е, разбирам. До тук. Че гледам, че час 40 човека. А изобщо не съм си прочел тук 60% от текста, който си подпозвих. Просто нямаш право. Да. Аз викам лека по лека кораба да отплава. Какво да ви кажа? Ако не потъва, добре. Много красен разговор, всъщност. Много интересно ми беше на мен. Мисля отново като полустраничен наблюдател. Да. Аз усещам, че съм до никъде. Просто, защото аз виждам, че си до никъде. Само влязохме, така да се каже, но мисля си, че да. Беше много ценно, нали, това, което не знам доколко удържах, нали, противодействие на Дарин, защото аз наистина трябва да се призная тук, нали, пълно разкриване, че всъщност наистина вярвам в това, че деконструкцията може да е изключително и тя е позитивна сила, така, в правото, но другата сила, нали, която е фингирана и се представя в правото, нали, е водеща, е догматична. Нали. В юридически факултет, ако тръгнете с деконструкция, нали, това е... Нали, ще бие чумари. Точно, нали, не, като Сократ ще го... Нали, не мога, това развръщаваш младата юридическа младеж, нали, младата юридическа сила, която влиза в правораздаването. Това е абсолютно развръщение на такова ниво, в което, нали, не разбираш, нали, тая вътрешна динамика. Нали. Ето, зависи каква е ролята на образованието. Нали, дали те са технологи или съответно трябва да се и частично философия, нали, което може би е някаква друга тема. Ами да, и трябва да дойде нейният защитник, защото аз очевидно не мога да се справя с тази позиция. Ама ти, говориш, едно, студентите не бива да мислят критично. И на мен така ми звучи между. Не, трябва да ги догматизираме, да не... Напротив, нека всички да знаят, че нещата имат различни аспекти, че... Да, съгласен съм. И те са два отделни домейна, нали? Имаш тази оперативната работа, нали? Имаш и тази теоретичната работа. Да, но също в своята практика те изграждат навици. И според това как се изградят тези навици, защото и имаме буквата на закона, но имаме навиците. Те участват, включват се в някакъв момент, право се следва дълго, после има специализации, изпити и прочее. И е много важно да се формират критически умения. Абсолютно. В този път, а не те да са като коне с капаци. Да са автоматони просто. Нали, Така е. Това е моя травма, може би, нали, да внимавам с деконструкцията, със сигурност, някаква степен, защото, нали, наистина най-добрите юристи нямат проблем с деконструкцията. Добрите юристи нямат проблем с това. Сигурно дори им харесва? Да.
Не дай си Боже. Да, е, но... Това е нечисто място от деконструкцията. Да, да. Нечисто паразитно, но много важно и вкусно, хубаво. Ухаещо. Ами, аз предлагам лека полека, да, след като отплава нашия кораб, да си ухаеме вкъщи и... Да, да се прибера тук. Точно конструираната книга. И да благодарим на останалите с нас до час и 43 минути. Но... Ево, си всяко, не сте скипвали до сега, браво. Пак ще кажа, на мен беше доста интересен разговор, въпреки че мисля, че мога да допренеса само отрицателно число към него. Се надяваме, че и хората се почувствали по някакъв такъв зареден начин, а не са се депресирали. Също така, ако на вас са ви интересни тези теми или съответно други теми, които мога да захождаме и заедно с Дарин, съответно и с бащицата на подкаста Стоян Ставро, можете да ни пишете на RACIO.BG във Facebook и в Instagram. Можете да ни пишете също и на mail info@RACIO.BG или ако сте в нашия Discord канал, в канала на Vox Nihili. Също така, ако решите да ни подкрепите по някакъв малко по-обозрим начин, можете да го направите на racio.bg, ако на черта. Надарете ни. Надарете ни. Искам съм надарение. Благодаря, че бях с нас и до следващия път.